И така, здравейте хора! Днес в това видео ще разгледаме 5-те напълно безполезни неща в Brawl Stars, които всички правим без никакво обяснение. Но преди да започнем, ще ви накарам да се абонирате за канала и да оставите по един лайк. На пета позиция съм сложил това да отидете в шопа, да видите даден скъп скин като Тора Биби, който виждате на вашите екрани, да знаете отлично, че нямате джемовете да си го позволите и да го закупите, но да отидете в тренинг граунца, да го тествате, нали, как стреля атаката, супер и така нататък, а вие просто знаете, че нямате джемовете и не можете да си го купите. Всеки от нас понякога го е правил, дори и аз. На четвърта позиция съм сложил това да отидете в квестове, с намерението, нали, да ги направите, но в последния момент, като видите, че са страшно много и просто да се откажете като цяло, да се откажете да ви се занимава да ги правите, като видите, че са страшно много. В случая аз имам, мисля, че само един квест, но просто е началото на сезона, аз съм ги изпълнил всичките. Но като се откажете да ги направите, доста изпускате от Brawl Pass като стар дропове, легендарен стар дроп накрая и така нататък. Да, аз имам само един квест, но в повечето случаи на края на сезона, като мините паса и ви се насбират страшно много квестове и просто всеки като ги види, просто се отказва. Сигурен съм, че всеки от вас го е правил. На трета позиция съм сложил това да убиете някой и просто веднага като го убиете да пуснете някакъв емолт, какъвто идея. Напълно безполезно е, нали, повечето биемват по този начин, като са ви убили, но е напълно безполезно, не ви помага по абсолютно никакъв начин. Ако е Едгар, разбира се, може да му биемвате на Едгара, пускайте му каквито емоти имате на Едгара, клонски даже, ако имате, но като цяло това по никакъв начин не ви помага, напълно безсмислено и всеки го е правил, дори и аз, но това е навик. На втора позиция съм сложил това, просто да влезнете в бролерите, да почнете просто да ги разглеждате кой с най-много купи, кой има най-много скинове и така нататък, кой на кой левел е. Мисля, всеки от вас го е правил, дори и аз просто без никаква причина почвате, селектвате даден бролер, почвате да му гледате какви скинове му имате, какви скинове се продават на за джемове и така нататък, без намерение да го играете, без намерение като цяло да правите нищо. Просто ето, както правя и аз в момента, скинове му гледате и така, без абсолютно никаква причина, без мисъл и всеки от вас го е правил просто от скука. И на първа позиция съм сложил нещо, което абсолютно всеки, съм убеден, който играе тази игра, го е правил без абсолютно никакъв смисъл, а то е именно ето тези скелетчета, които виждате по мапа на Showdown, да просто да ги чупите, както в момента правя и аз, ето. Без абсолютно никаква причина, просто ги чупите. Това по никакъв начин не ви помага да в играта да печелите или да прогресирате, както се казва. По никакъв начин просто го правите без абсолютно никаква причина. Необяснимо е и аз го правя, защото съм и Showdown плеер по игра доста Showdown, правя го без абсолютно никаква причина почти всяка игра. И съм убеден, че всеки от вас го е правил все някога. И така хора, това беше от това видео. Ако ви хареса това, което правя, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Чао, чао и до следващия път.